Та. Моля, станете и повтаряйте след мен. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Поздравление! Сега ще изслушаме химните на Република България и на Европейския съюз.